Радио Бинар. Здравейте, здравейте, петък е, какво по-хубаво от това, едва ли мога да ви зарадвам с нещо повече, но всъщност не мога, защото тук при мен е Деница Илчева, един специален гост, който е дошъл с много полезна информация за всички родители, които така искат да отгледат своите деца в една приятна, добра и здравословна обстановка. Деница е инициатор на Копчето, това е един от първите родителски кооперативи в София. Родителски кооператив, нещо като детска градина, но не точно, защото тя се върти от една малка група родители, които на ротационен принцип полагат съответните грижи за своите мълчугани, като го правят съобразно своите лични ценности и разбирания, нали така? Чудесно го каза. Да, но за да не продължавам аз с определенията, все пак ти си гост, кажи как стартира този кооператив Копчето, ти си човека, който стои в основите на неговото така зараждане преди колко време вече? Ми близо 2 години и половина станаха вече. Ми всъщност в началото аз нямах никаква идея, че искам да правя родителски кооператив. Просто знаех, че не мога да си представя да извада детето от тази семейна среда, в която той беше свикнал, нали, да живее до своята годинка и половина и да го дам в някаква институция, където не знам какво се случва с него и не харесва много от нещата, които са принципни там и така функционира самата институция. И реших, че сигурно има други варианти, сигурно има алтернатива. И всъщност я намерих. Така открих, че това се нарича родителски кооператив. И с Фейсбук, с много говорене на приятели, през приятели, успяхме да се съберем едни 8 семейства, които изобщо не се познавахме. Но заедно решихме да опитаме. И така възникна всъщност нашия кооператив. Децата ни бяха между годинка и половина, когато започнахме. Сега са между 3 и 4. А кои са така най-големите преимущества на кооператива пред традиционната детска градина изобщо и в България така по-конкретно? Mm-hmm. Защото кооперативи ми по света и то не е отскоро, но факт е, че пък в България някак си така борбата човек, детска градина е някак си много сериозна и вече постоянна. Така че, кои са причините така да се наложи един подобен тип решение? Ползите са основно за децата, тъй като така на децата се осигурява една плавна адаптация, именно между семейството и една социална среда. И в тази плавна адаптация родителят участва активно. Тоест родителят може да прекара колкото време иска с детето си, докато детето се почувства сигурно в средата, в хората, които ще се грижат за него, познае приятелчетата си. Всъщност това беше основната причина аз да реша да правим кооператив. Но освен това, в нашия кооператив отглеждаме децата си по един естествен и свободен начин. Тоест ние много дълбоко вярваме в свободата на децата. Тоест това, че те трябва да бъдат оставени, да имат простор и най-вече, че децата са личности и те са компетентни личности и трябва да се отнасяме с тях с уважение и да зачитаме техните права и нужди. И по тази причина в нашия кооператив водещо са децата. Тоест не децата да следват правилата и това, което ние си представяме, че те трябва да правят, а всяко едно от тях да следва собствения си ритъм и собствените си нужди. Много хора изпадат в паника, като се каже детето да си следва ритъма. Просто и ние сме гледани едно време по един начин, нашите родители по друг начин и сега лесно ли човек така си пречупи психиката и да даде воля на детето си, да си взима решение и къде е границата между самостоятелното взимане на решение и все пак здравословната родителска намеса в избора на детето? Ами по принцип това със свободата на нас ни е много трудно по принцип на нашето поколение. Нас много ни е страх, ние самите да сме свободни и по-остава да дадем свобода на децата си. Истината, че свободата върви ръка за ръка с отговорността. Тоест, когато имаш свобода, ти носиш отговорност за тази свобода. И когато казвам, че даваме свобода на децата си, ние естествено поставяме някаква рамка. Тоест, свободата на един човек свършва там, където е нарушена свободата на друг. И нашите деца прекрасно са се научили да уважават чуждото пространство, да нарушават чуждата свобода, да не си пречат, да функционират в колектив. Но когато в нашия кооператив има правила, например, правилото е храним се на масата, мием си ръцете преди да седнем да ядем.
Но те се знаят, те не се повтарят непрекъснато, предполагам. Не, те сами участваха в изграждането на тези правила. Тоест, те много добре знаят защо си мием ръцете. Тоест, това беше процес. Ние им разказвахме за микробите, за това защо е важно, нали, да си измиеш ръцете, защо е важно да ядем седнали, защо е важно да уважаваме храната. Mm-hmm. Всъщност, никога не им е наложено, никога не им е тропнато и не им е казано, вижте си миете ръцете преди ядене. Напротив, заедно с тях сме говорили и всяко едно от тях си мие ръцете. И тоест... всяко едно си хапва, предполагаме, няма такъв насилствен процес, както едно време наскоро си говорих с приятели в предучилищната. Абсолютно всеки един човек, раждан дори през 90-те години, хора, които се считат едва ли не за все още зелени и млади, има спомен, в който леличка го кара да изяде кожа от пиле. Това е просто... Или грис хълва. Аз спомня грис хълва. Да, грис хълва или кожа от пиле. И съответно там нататък много неприятни асоциации, травми за цял живот и така нататък. Това е абсурдно. В смисъл, едно дете знае колко да яде и кога да яде и как да се храни. Едно дете знае колко нужда от сън има. Тоест, децата ни имат много здравословен и прекрасен режим, но всяко едно си го изградило само. Никога децата ни не са карани да спят от толкова до толкова. И също така ние много вярваме, че децата учат в... много добре се развиват в една такава свободна среда, където ученето е съвсем естествен процес. Децата нямат нужда да им бъдат наливани някакви знания в главата. Те учат прекрасно, когато са оставени на свобода. Те учат от самия живот, от опита, който придобиват. Децата трябва да бъдат оставени да се цапат, да рисуват. Не е страшно да нарисуваш една стена. Страшно е да убият този стремеж към изразяване посредством изкуство, още като си малък. Защото стената може да боядисаш, а другото не можеш да го върнеш. Знам, че така заедно с децата предприемате разни полезни инициативи, не само за тях, и така за вас, ами и за обществото като цяло. Нещо с бежанците, мисля, че наскоро правихте малко повече подробности за това. Ми всъщност разбрахме за тази кампания за правене на подаръци за дечицата на бежанците. И понеже всички родители много искахме да се включим, но решихме да включим и децата. И всъщност решихме, че това е именно духа на Коледа, който искаме да им разкажем. Че не е важно дядо Коледа да не се купиш подаръци за тях, а е важно, нали, на Коледа ти да дадеш малко любов и грижа, и че всъщност това е духа на празника. И беше много интересно как, когато им разказахме какво значи да си бежанец, защо така се случи. Тези деца така откликнаха. Просто имаха желание, нали, те просто усетиха болката на другите деца. И много искаха да, дори някои от тях бяха готови да дадат собствените си играчки, което за дете на 3 е потресаващо, нали, смисъл, не всички ден, но някои от тях бяха готови. И всъщност решихме обаче да ги научим един урок малко по предприемачество. Тоест да видят, че те всъщност са способни, дори самите те, да го направят това. И цяла седмица майсториха разни коледни играчки, картички, направихме коледен спектакъл, написаха билети, продадаха ги на родителите, направиха коледен базар. Всеки от нас съответно си закупи билет, за да присъства и така. И събраха едни 68 лева, с които заедно с тях отидахме, купихме неща, направихме кутиите, ги подредихме. И те всъщност участваха супер активно в целия процес. Беше супер зареждащо. Това беше най-готината ми Коледа някога. Това са много хубави неща, но децата така порастват, времето тече и в един момент, нали, във време да тръгнеш на училище, първолак, бодър, с китка в ръка, да се сблъскаш с живота. Какво правим от там нататък? Ами аз първо ще кажа, че това сблъскването с живота не го разбирам, защото според мен живот е такъв, какъвто си го направиш. Така че аз моите дете не го подготвям за сблъска с живота, защото това е много прието така да се говори. Аз съм забелязвал, че цял живот човек се сблъсква с живота. Каза ти, нали, като си първи клас, ти се сблъскваш. После завършваш 12-ти клас, сега вече се сблъсква с живота. Жениш се, е край. До тук беше, но от сега нататък ти вече се сблъскваш. И вече като родиш дете, тотално се сблъскваш с живота. И не знам, може би след пенсия човек вече спира да се блъска особено много, но, нали, според общия конвенционален прочит на нещата, но да, кажи да. Ами всъщност да, една приятка ми зададе скоро този въпрос. Добре, как това дете ще го подготви за живота? Нали? Живота ти по-хлопак го отглеждаш. Истината, че не е така. Значи, първо, според мен е, нали, живота наистина е такъв, какъвто си го направиш. И второ, когато не харесваш нещо в живота си, можеш да го промениш. И всъщност ние това направихме с нашия кооператив. Променихме живота на тези деца, така както ние смятаме, че е най-добре за тях. Смятаме да направим същото и с училището. Тоест, аз не смятам, че е задължително да влезем в традиционната система за образование. И смятам, че има алтернативи. Смятам, че държавата върви в посока, или поне се надявам силно, да разбере, че съвременните деца имат нужда от съвременен тип образование. И смяташ, че това е приложимо в България и абсолютно... Не само смятаме, ми участвам в една инициатива, която е на Общност за демократично образование.
в която се стремим именно да развием един различен демократичен модел на училище. Така че аз вярвам, че има бъдеще в това да се излезе извън традиционната рамка, която сигурно е прекрасна за много хора, за други не е. Тоест трябва да има алтернативи и различни възможности, всеки да може да избира. А сега, понеже сме към края на днешния ни разговор, искам да се възползвам от това, което каза, за да препратя към един наш, надявам се, скорошен бъдещ разговор, свързан с точно тази общност за демократично образование, mm-hmm. за която ти говориш в момента, защото предстои една конференция скоро, февруари месец. Нали така? Да, да. На която ти ще говориш именно за това. Така че очакваме те отново тук в студиото. Надявам се тогава, за да поговорим и за нещата, които се случват след родителския кооператив. Супер. Нагоре. Благодаря ти много за това гостуване. А това беше Деница Илчева. Говорихме си за родителски кооператив Копчето и изобщо за родителските кооперативи като алтернатива на детските градини. Надявам се да ви беше интересно. Убедена съм, че било така. Хубав петък и прекрасни събота и неделя. Радиото, което можеш и да виждаш. Радио Бинар.